Готов ли си да видиш лицето на България през очите на звяр? Какви земи препуска този кон? Къде стига могъществото на прабългарите? Защо този елен символизира златния век на България? Мечката силна, но ранена. България попада под византийска власт, но духът й остава жив. Рисът – тих, но смъртоносен. Козелът оцелява на най-високите върхове. Вълкът вие в гората, хайдутите пазят свободния дух на България. Костенурката се движи бавно, но не спира. България чака своя момент. Бухалът – мъдрост в мрака, векове на робство, но и на съхранена памет. Лъвът отново изрева. Левски, Ботев и героите на България печелят свободата. Орелът отново лети. България гледа към бъдещето. Киберрисът – силата на технологиите. Какво ни чака напред?